това се сторило много интересно, този коронавирус, който е по прилепите, и решили да молят и се, решили учените, да го адаптират на човешки клетки. Клетки от човешки бел дроб. Поначало това е един труден проблем, защото когато искаш да създадеш инфектирана клетъчна линия, клетъчна култура с живи вътре вируси, трябва да минат много пасажи и много време. И те сега започнали да го правят това, чудейки се аджеба какво ще стане, за да докажат колко опасно било за човечеството. 3 години го разбрахме. Хубаво, но този коронавирус, като започна от Китай и като бяха проспани там мерки на Световна здравна организация да бъде напълно затворен,